Вечер колко време ти е необходимо, за да се отпуснеш и да заспиш? Заспиването се смята за нормално, когато настъпва в период между 15 и 30 минути след лягане. Ако обаче се нуждаеш от повече време, тази кратка тест медитация може да помогне. Аз съм Гергана Радович, холистичен терапевт, специалист по съня и автор. Потупвай заедно с мен, като повтаряш фразите на ум или на глас след мен. Върху меката странична част на длънта. Въпреки че ми е трудно да заспя, аз избирам да се освободя от деня и да се подготвя за сън. На върха на главата разрешавам си да се отпусна и да заспя. В началото на веждите освобождавам се от тревогите и напрежението на деня. Отстрани на окото избирам да се отпусна. Под окото и да заспя. Под носа избирам да пусна грижите от деня. На брадичката и да се почувствам спокоен и отпуснат. Под ключицата избирам да се предам на съня. Под мишницата тялото ми и умът ми са готови за пълноценен сън. Спри да потупваш и си поеми дълбоко дъх. Вдишай, издишай. Ако имаш нужда, повтори медитацията още веднъж.